Добре дошли в моят канал! Така, здравейте хора! Днес ще отваряме пратка от Shein. Реших да направя видео как я отварям, мисъл какво съм си взела, защото това е най-голямата ми пратка до сега. Сега ще ви покажа какво съм си взела, мисъл всичките ще ви покажа наведнъж. Ето това са всичките неща и ще ги разгледаме едно по едно. Като някъде тук и тук ще излезе снимка на продукта, за да може да видите как се казва и евентуално вие да си купите, ако искате. Да, а пък на някой няма да излезе, просто защото след това ги купувах на тати профила, таковахме си допълнително неща и нямаше как да скриншотна, разбира се. Така че нека започнем с първото нещо. Първото нещо, с което ще започнем и веднага ми трябва погледа, са ето тези връзки. Ще стана точно тук, за да мога да слагам снимка. Ето тези връзки, които са с бутон. Ето тук ще видите, че са с бутон и буквално не са нормални връзки, които се връзват и само да се разберат и супер много. Аз е такъв бутон, ето тук се вижда. Да. И мисля, че са супер полезни и удобни. Така, следващото нещо е ключодържател. Когато ще взела два ключодържател, понеже напоследък не си намирам никакъв ключодържател, а пък много искам и ми харесаха някои. Първия е ето този, това са моите ключове. Ето този, на който пише Е. Ето, да го видите по-набяло. Защото аз съм Ева, разбира се. Тук има едно такова, аз много харесвам, и една пеперутка, според мен е много красиво. И гледайте с каква шарка, е просто много красиво. Следващия ключодържател, който съм си взела, е ето този, да е малко по-скучен и обикновен, но също ми скефи. Той е с bubble tea, но със жалост неговото не е течно с дето пада, ето. Смисъл твърдено е. И е такова меченце, много сладичко, и ето такова sweet пише на това пакетче. Много сладко, много ми харесва. А сега съм доста доволна. Само за белите, които ще ви покажа малко сърце черно, после ще ви обясня защо. Следващото нещо, което ми играва веднага първата, са ето тези обици. Пак на Bubble Tea, най-различни, все такива цветове, такива, само сини, зелени. Ето може да ги видите. Мисля, че ще ми седат добре и аз много исках точно с Bubble Tea си взема и накрая го направих. Така, следващото е... Това от колко време съм се мечтала веднага, щом го видях на нечий телефон, не познала, го видях. Просто се зашеметих колко е готино. Ето тези, сигурно си ги вижда, сигурно сте ги виждали. 3 май 2002, не виждам точно колко, но е такова, което си го залепяш на калафа и буквално може да се залепи на огледалото и избраш хиперяките селфита. Взела съм си 2 броя. Да. Същото нещо, буквално уникално, мисля, много добре мисля, че ми седи. Това, сега ще разрешите какво е в тази кутия. Нищо не пише, буквално нищо. Първо, кърпичка. И дами и господа, ваше внимание, тези хиперяки очила. Погледнете само за какво става на въпрос. Са са яки, малко са хлабави, естествено. Мисля, че ще издържат дълго време. Ето. Чакай да не ги сложих наобратно. Не. Добре, ето. Мисля, че съм много яка, но не много меки, защото съм от този цвят. Този пакет. Събирам го. Има си кръпчка, която е супер яко. Така. Следващите неща са 3 броя, едни и същи. Ето такива кутии, които буквално на мен, тук ще ви слязат, на мен са ми хипер полезни, защото
Има много огърлици, обици, които не знам къде ги сложи, само ми се омотват. И да, и ето тук във всяко едно квадратче ще се взима и съм взела 3 такива, не също буквално. Да. Също си взех и един ето такъв кълъв, сигурно сте ги виждали. Това е лебенка отвътре, в който тук се отваря, няма да го отварям, вътре си слагаш телефона и буквално може да правиш селфита под вода, да не влиза вода вътре. И буквално е адски яко и може да си правиш много яки селфита, както и тук е показано. Да. Реших да си го взема, малко ме е страх да видя дали това няма да протече вътре, телефон да ми се развали, но ще го пробваме, когато стане лято отново. Следващото нещо са... Тук ще ги видите по-добре на тази снимка. Ето тези герданча, които са с бяло и черно дупче за моята най-добра приятелка. Си ги взех, защото винаги аз съм бялата, тя е черната и нямам сме. Има едно също, което е от Shein, баче тя го купи. Буквално и нямам. И нямам просто, а пък това е с духчето и просто много ми хареса. Купих си 6 коректора с лента, хора. Просто постоянно ми трябва в очище, много пъти ми се вършат и реших да си купа 6. Ето, да. 6 нормални коректори. Тук ще видите по-добре. Също нещо, сега ще напишете в коментарите каква е тази глупост, де си взела. Според мен не е глупост и според баща ми беше глупост, но според мен не е много полезно. Ето такива, тук ще ги видите, изтисквачки за паста за зъби, която я свършила, я пъхаш вътре и я изтискаш. Пастата много лесно, колко се мъчиш 100 часа. Мисля, много по-удобно е. И са ми дали две в жаба и в такова котенце лепфолия, аз не знам да се тая. Също нещо, пак е малко се едно като глупост, но пак да казвам, според мен не е. Ето това. Ето буквално аз съм видел какво е, не знам къде дали така се прави. Е така нещо. Е така по лицето трябва да имаш кремче, за да се разнася по-бързо. Добре, няма SMR. Е така и нещо като имаш кремче и става много гладка кожата и ти прави много як масаж и реших да си го взема просто. Така. Също нещо е един много як чокър, който за съжаление не намерих снимка. Мисля, че ако съм намерила, ще я сложа, но мисля, че не намерих. Жалко, че не мога да го видите. Ето такъв чокър, който буквално е под вратлето и е сето такова сърце. Сърце е тук по средата и чокър. Да, много е як, мисля, че. Също нещо. Тъй като моята пила, която е такава с много страни, свърши, си купих на лъче, буквално същото имах, само че с сиви страни, не с цвети. И да, нека да имам какво си пиля ногтите. Много добре да кажа, че към ето този, чакайте, че тук станаха много неща, към ето този кълъв, то не е точно такъв, ми кейс, така го нарека. Има и такова, което може да се качи, май да си го държиш като гердан, за да не ти падне. Така. Има ето такъв ластик, тук ще го видите по-добре. Да. Съвсем обикновен прозрачен ластик. Да, това е един ключодържател, ето такова, ще видите, който е, сега ще кажете, че е в футбол, не е за мен, понеже да купуваме един подарък на едно момче от училище и той е свързан с футбол и ето това му взех, този ключодържател и още нещо. Това само се чуете какво е, но мисля, че тук ще влезе. Буквално е такова, да си слагате на косата. Това цялото се слага на косата, навиваш си косата, има такива, с които накрая го завързваш, ластици.
спиш с него, обаче преди това трябва да ти е намокра на косата, спиш с него и накрая, знаете ли колко готини дрехи се получиха на даже на която таковаше Shein, беше в Shein, бъдеше това. Ето тук може да видите на тези картинки. Така че ще ми действа. А сега нека да видим и дрехите. Тук мисля, че на едното със сигурност нямах снимка, а на черната е тази. Мисля, че имах, но не съм много сигурна, може и да няма. Забравих. Чисто черна, дълга, оверсайз, но как пише Париж? Ето. Да, но как пише Париж? Съвсем нормално, защото аз съм ходила в Париж, още преди да създада този канал и просто беше уникален спомен и ще да си взема. Мисля, това не е от Париж, това е от Женес, разбира се. Просто не скипи. И си взех още една оверсайз, която е такава. Огледално ще го видите ви, но нищо особено не пише, мисля нещо на английски. Може да го напиша и тук някъде, да го почетете. И спандърка е чисто бяла, пак оверсайз. Дълга, ето. Защото тази панелка като пипаш на допир е някаква много странна. Са готино да го пипаш. Някакси, ето. Да, съвсем обикновена. И това бяха всичките тениски. Ако са ви харесали нещата, които ви показах, не забравяйте да се абонирате за каналът ми, както и да цъкнете лайкът, за да ме подкрепите, да ме мотивирате. И да, надявам се да ви е харесало това видео и нещата, които си взех. Пишете дали си заслужават някъде около 100 лева, 200, някъде там похарчих. И това е от мен. Чао, хора!